Не е ли крайно време да се отървете от зависимостта си от Пеевски, която висе така като дамоклев меч на всички от вас? Няма така зависимост, не знам как я видяхте. Стигаме в миналото. Бойко спра обществени поръчки за 1,5 милиарда заради съмнение, че си отишли при фирми на Пеевски. Министри махахте заради връзка с Пеевски. Каква е тогава зависимостта? Ма тя продължава. Ето са вашия премиер Главчев маха тия областни управители, които застанаха в лагера на... Не, питайте Главчев, защо да е наш премиер Главчев? Той е премиер на служебния кабинет. Да, бе, да. Той Главчев не сме до туалетата да иде без да се гласува всичко с лидера Слънце. Отървете се от Пеевски или няма как, а? Много е задушаваща прегръдката. Толкова е задушаваща прегръдката на Пеевски, че служебният премиер на ГЕРБ Димитър Главчев махна областните управители на Кърджали и Смолян, съответно Ресми Мурат и Румен Пехливанов, само месец след като ги назначи, само защото двамата дръзнаха да застанат на страната на Доган в битката му с Пеевски. В същото време ДПС има и други областни управители, като Мехмет Атаман в Хасково и Гюрсел Хасанов в Търговище, които заеха страната на Пеевски и съответно не бяха уволнени. Делян Добрев може и да отрича, но сами може да си дадете сметка колко голяма е зависимостта на гербаджийското служебно правителство от Делян Пеевски. Ето го бившия вътрешен министър от ГЕРБ. Добро утро! Страхува ли ви, както казва вашия неформален лидер на ГЕРБ Пеевски, че събитията в ДПС могат здраво да раздрусат и ГЕРБ? Страхуват ни само природни събития, бедствия, аварии. Нищо не може друго да ни страхува нас от ГЕРБ. От Пеевски едва ли има по-голямо бедствие? Нещо имам пред много хората, зависими от Пеевски от хората, хора в ГЕРБ, като Горанов. Гасове, от колите си, от тях ме е страх, разбирате ли? Да. Да, мене повече ме е страх от политици като вас, да ви кажа. Не е ли крайно време ГЕРБ да се отърват от зависимостта си от Пеевски? Зависимост, която е толкова осезаема, че на Бойко преди години му се наложи да спира обществени поръчки за 1,5 милиарда, защото имаше сериозни съмнения, че са спечелени от фирми близки до Пеевски. По време на летните протести през 2020 година пък тогавашният премьер Бойко Борисов изгони трима министри от кабинета си, защото имената им били обвързани с ДПС и по-конкретно с неуспелия шеф на ДАНС. А помните ли, че двукратният финансов министър от ГЕРБ и също санкциониран по Магнитски Владислав Горанов още през вече далечната 2010-та беше заснет на сладка раздумка с корпулентния? Бойко и Пеевски са двете страни на една и съща монета. Монетата на корупцията, цинизма и наглостта. Направо ми се къса сърцето. За? Крокодилски със ирония. За? Разбрах, че Корнелия Нинова няма да е на Бузлуджа. На мене ми се къса сърцето, защото... Аз чакам с трепет да я видя с шапката на БСП. Гушнула букет червени рози, подарени от някоя червена бабичка. Защо го докарахме до тук? Ще... Как без Корнелия на Бузлуджа? Искате ли да хванем Искате ли да хванем баш, ще видите? На Бузлуджа. Каза, че няма да ходи. По друго време. Тая трета поредна оставка, която Нинова дава, тя пак е мижи да те лъжа, бе, човек. Не, аз, значи тя, чакайте само да дам и да припомна за зрителите. След катастрофалния резултат на изборите на 9 юни, Корнелия Нинова подава оставка. Ново ръководство е избрано, съда я заличава, новото ръководство пробва да впише Зафиров за лидер, за лидер на БСП. Обаче се оказа, че човек на Нинова, Крум Дончев, бивши автомобилен състезател, подава жалба. Реално, оставката пак не е искана. Извода е следния. Не, оставката е оставка. Отговорността е поета. Нямаме две мнения. Но, имате председател на предизборен щаб, който е организационен секретар на партията, който не подава... Гуцанов. Така, Гуцанов, който не подава оставка, иска да командва. Т.е. 5% във Варна, 9-та политическа сила. Той не подава оставка, иска да командва. Имате и казвате новото ръководство, не е ново, то е старото.
което се съгласяваше и докладваше всички... Е, сега Националният съвет се спря на тия хора. И докладваше всички решения на същия Национален съвет. Националният съвет свали доверието си от Гуцанов и Зафиров, след като не можа да събере кворум днес в Стара Загора. Първо. Второ, оставката си е оставка, но призоваваме тези, които сме били в екипа на Нинова, да се спазва устава на тази партия. Ако спазваме устава, приетия тъкмо от Нинова устав не предполага Нинова да се кандидатира повече за лидер на БСП. Кой ви каза? Еми тя е два мандата до тук. Това е уникалното отношение. Чакайте. Така. Според приетия тъкмо под ръководството на Нинова устав, лидер на БСП? Не, слушайте. Един лидер на БСП не може да има повече от два мандата. Не, слушайте, сега първо не е от ръководството. И защитайте, че това е първия мандат сега до сега. Не. Нали? Първо, не е от ръководството на Нинова от Конгрес. Прие новия устав. Второ. Вие по време на мандата на Нинова, айде така го разбери. Прие го новия устав целият Конгрес, но имаме преди каква е била Нинова 2016, когато е избрана по стария устав. Председател на Националния съвет. По новия устав, съвсем нови правила е председател на партията. Но това са много важни неща. Добре, сега са хватки, за да мога пак да се яви октомври, нали? Няма хватки, има устав. Първо. Какви хитри лисици сте, комунистите. Второ, да ви кажа. Второ, тия комунисти са построили цяла държава. Но второ, да ви кажа. Разсипаха цяла държава и избиха второ, да ви кажа, интелигенцията, цвета на нацията. Сега, второ да ви кажа. Втория мандат, за който се претендира, също се първи, защото има нов устав. Вие, закон, който се гласува тук, има ли със задна дата? Има ли такъв закон? Със задна дата. Какви процедурни хватки сте си спретнали да бъде. Вие отказвате да го приемете, но не бе, на всичкото отгоре този мандат по нови устав не е довършен. Тя подава оставка, за да се кандидатира пак. Ма не е вярно, тя подава оставка и не управлява процесите. Иска да управляват хора, които нямат право. Ако и беше искрена оставката, нямаше да подава жалби срещу вписване. Сега да ви кажа само, че цялото изпълнително бюро е в оставка. Още с оставката на Нинова е подадена оставката и на цялото изпълнително. А те го скриха, за да могат да си завземат властта. Подавайте всички цялото БСП оставки да се приключва вече. А не, тая агония. Ако така подвеждате зрителите и вие подайте оставка. Е, защо да подавам оставка? Защото подвеждате зрителите. Защо да ги подвеждам? Подвеждате ги. Не сте коректни. Каза, че иска да ме изключат. Аз заставам, нали? Заставам Нинова, като мъж и ви обяснявам. Да, вие отказвате да приемете. Това е фраза на Нинова. Спомням си как каже. Бойко, ела навън да се разберем като мъже. Сега ви правя контрапредложение. Що не излезете отвън да се разберем като мъже? И хубаво да е. Значи ние няма право да говорим ли мъжете? Сеща. Да? В компанията на Нинова сигурно ще е много тихо. Така ли мислите? Сериозно? Как ги вкарвате между другите изречения? Чак само да питам. Не мисля Нинова така. Нинова се облака, че се страхува, че могат да изключат от партията. Са тук критиците и ще кажат, че и да изключат от партията ще възтържествува справедливостта реално, защото тя изгони дещо има врагове с партиен билет. Нинова изгони Георги Гергов, Кирил Добрев, бивши шеф на столичните социалисти, Паргов, кмета на Перник, Станислав Владимиров си тръгна след конфликт с Нинова. Аз си тръгна. Аз след конфликт с Нинова. Аз си мълча. Той не знам точно какъв конфликт, защото всяко нещо има две страни. Първо. Второ, социалиста милионер Гергов. С дупката във Варна. Дето се знае всичко. Собственика на панаира. Сега, той не помогна ли за избирането на Нинова? Който призоваваше за обединение с ГЕРБ. Ние показахме две неща. Първо, не се борим за листи и за постове. А се борим принципно. Борите се за трети мандат на Нинова, който е против устава. Не е против устава. Вие чели ли сте устава? Цитирайте ми. Къде има против устава? Вие четете устава като дявола Евангелието. Не, вие го четете така, ако още го четете. Аз ви казвам, че не е така. Чакай, отивам начин към... Само да ви питам, защо съда не вписа Зафиров, като изпълняваш функциите? Защо го вписа като представляваш, а не като изпълняваш функциите? Защото съда каза, ама вие като какъв искате да... Ето, покажи, ето го Свиленски, да не се измъкне по търлици. Няма, аз ви казах. Ехо! Да, чакаме го. Айде! Да препаркира, да кажа. Посърнал, идва Свиленски. Подвежда, пак подвежда. Подвежда. Ама Нинова няма да е там, аз разбрах, бе, много тъжно, бе. Нали ти ще дойдеш? Как може, бе? Ти няма ли да дойдеш? С пионерска вратовръзка ще бъде. Нинова няма да е на Бузлуджа, с шапка, с рози. Шалче. Подарено от червена бабичка, стига. Червен младеж ти ще им подариш. Да.
Е, да има един младеж с толкова айде, червени бабички. Айде да ходим заедно с теб. Искаш? Пак не искаш. Това ще ме господ мен. Минов, разбираш, се облизва, реално пак ще го обява БСП против уставно. Кой каза, че е да. Дълго и не. Да. Аз му обясних, че да, вие реално да, четете така. Устава значи, на БСП преди, като дявола Евангелие. Преди два месеца ти подарих един устав. Да. Не, да го прочетеш. Да го четохме. Така. Не го даде. Да го прочетеш. Сега ще го дам. Утре на Бузлуджа го четеш. Гледаш. Бузлуджа няма да стъпа. Четеш го. Не, и другия не, петък. Аз по-добре от тук идвам и се хвърля отгоре. Отколко те оттам, отколко дойде на Бузлуджа. Те не искат да те приемат ли? Не искат да те приемат. Е, с кой се обединява? Ти си ляв човек. Минова. С левите, пак тебе не те иска. Реално излиза, че оставката на Нинова е пак проформа мижи да те лажа ми не искрена. Заведена е в деловодството. Подава оставка, човек на Нинова. Крум Дончев подава жалба в съда срещу вписването на Зафиров. Те са 55 000 човека са на Нинова. 55 000 души са гласували за нея. Да. 55 000 да. Са хората на Нинова. Да, всичко много поздрави на Нинова. И ще сти на есен трети мандат, нали? Не, много, много втори, поздрави. Втори. Не, втори. Трети. Поздрави вашите зрители, които вие много добре ги подвеждате така. Да, много тук. Добре ги подвеждате. Значи по-подвеждащи от БСП няма. Много подвеждащи. Ние да. Бяхме най-последователните. Най-последователните. Кажи сега за Нинова. Кажи сега за Нинова. Има един мандат. Пълен, един прекъснат. Тоест... Може да се кандидатира, стига да има кой да предложи. И стига да има кой да избере. Мале, пак процедурни хватки служебно ще си изберете пак. Все едно Лудогорец да кажем нямат право да играят в А-група. Горе-долу същата работа. Значи... Защото печелят всички шампионати и нямат право да играят. Реално, Нинова същата работа. Третата подадена оставка на Нинова е като предишните две. Не, бе, оставка, да припомна 2019-та, след Ива, да припомна за зрителите. 2019-та евроизборите. Нинова подаде оставка. След евроизборите, после оттегли. 2021 подаде оставка, конгреса не я констатира, защото се появи Крум Зарков и се оплашихте там, че може да младата кръв да я демонтира. Крум не беше кандидат тогава. Е, 2021 как беше кандидат за лидер? Не беше кандидат, нямаше още процедура. Да, еми не му позволихте да стигне до там. И всякаква подава оставка. Сега Нинова... е подала оставка. Да. Нинова. И в същото време оставката човек на трябва, Нинова подава трябва... жалба в съда оставката... срещу вписването не, на Зафиров. На казах ти, Нинова има 55... Крум Дончев е човек 55, на Нинова, даже му пускам 50, снимката. Те са 55 000 да. Социалисти членове. Ти моята снимка можеш да пуснеш. 55 000 души са гласували за Нинова. 55 000. Тоест всеки един от тях може да пусне жалба, когато не е съгласен с беззаконието, което се случва в партията. Нормално. Сега, добре, да не беше давала тази оставка. Е, тя се прави на много доблестна, но после... Оставката си е акт за поемане на отговорност. Оттам дата да. Дали ще изберат да. Или не е съвсем друг въпрос. Тя подаде оставка само защото разчиташ, че сме в тежка политическа криза, отиваме на избори. То не беше толкова тежка. Кой ще сменя лидера в такава тежка. Ситуация, тя нали? Тя сега стана тежка, да? Тя не беше толкова тежка. Тежка. Тежка сега. Не знам, накрая да не стане така, утре че... Ще Нинова, не, утре ще дойде на Бузлуджа. Е, ясно няма хора. Нина. Драгомир Стойнов има една паметно изказване наскоро. То от кой лагер? От вашия на Нинова или от новите? Драго от БСП. Драго като мен. Той да. Е от БСП-ар. Той каза, че... Това беше казал, но, а лявото отново е модерно. Лявото винаги е модерно, защото да. Е, че не го препознават много. Хората искат да са демодерни, не искат да са модерни. Вашето ляво, реално, вие продавате носталгия по соца и по бозата от 6 стотинки. Не, вярно. Кланята се предлагаме... на сатрапа Путин, който бомбардира стига, детски да, болници стига, в Украина. Стига, какво стига, ви е модерно? Започна... Идате за интервю? Само един кратък въпрос. Вие, понеже сте господин Ненчев, ДПС Пеевски, той е лагер сте вие, ясно, че Пеевски разполага с колосален ресурс, но след като етническите турци няма да са на ваша страна, няма ли да се сгромолясат? Все пак това е нали, най-сериозният капитал на движението за права и свободи. Колкото и пари да има Пеевски, колкото и, нали, и прокуратура, служби, МВР да е негово, за което самото ДПС Доган каза. Какво мислите? Това ще ви е стратегията. Евроатлантизъм до дупка, в името на това... Чакайте, не ме пипайте така само, не обичам да ме пипат депутатите. Особено ДПС Пеевски, не обичам да ме... Да. После викаш, аз съм част от Прокопиеви кръг, нали? Не ме пипай, що ме пипаш? И какво сега ще... Пеевски ще преглъща евроатлантизма, прегръща...
ние ще му преглъщаме евроатлантизма с надежда да го извадят от Магницки, ама това реално няма да стане. Досега нито един човек не е излязъл от Магницки. Един са го извадили и са го върнали след по-малко от 24 часа. Но успех!